Хубаво момиче. Сама е. Ще я заговоря. Не, няма. Тя чака някого. Отивам. Здравейте! Здравейте, сигурно чакам вас. Мен? Чакам приятеля на брат ми. Не го познавам, но знам името му. Казва се Асен. Вие как се казвате? Казвам се Иво. А вие как се казвате? Надя. Аз се казвам Надя. Приятно ми. Приятно ме е да се запозная. Този човек ще ми счупи ръката. Гледа ми в очите. Сигурно ме харесва. Обърнете внимание, когато ни питат как се казваме, можем да отговорим и само с име. Как се казвате? Казвам се Иво. Аз се казвам Надя. Как се казвате? Иво. Вие как се казвате? Надя. Приятно ми е. Приятно ми е да се запознаем. Радвам се да се запозная с вас. Сега ще кажа довиждане. Довиждане. Аз ще остана тук и ще чакам. Ще чакам с вас. Може ли? Добре. А вие откъде сте? От София. Вие откъде сте? От София ли сте? Не, аз съм от Пловдив. Вие студенти ли сте? Да, ще уча в университет. Чудесно. Откъде сте? От София. Вие откъде сте? От София ли сте? Не. Аз съм от Пловдив. Перонът е празен. Ще тръгвате ли? Не, ще остана. Ще чакам следващия влак. Той пристига след час. Сега ще ме покани на кафе. Да отида ли или... Каня ви на кафе. Аз черпя. Добре. Вие каква сте? Студентка ли сте? Да, аз съм студентка. Какво следвате? История. Благодаря за кафето. Ще отида на перона. Виждане. Чакайте, ние сме колеги. Аз също ще уча история. Кой курс сте? Вие каква сте? Аз съм студентка. Какво следвате? История. Ние сме колеги. Запомнете. Как се казвате? Откъде сте? Каква сте? Добър ден. Здравейте. Пак съм аз. Знаете ли, имам работа. Довиждане. Знам, досаждам ви, но аз съм от Пловдив. Тук нямам приятели. Не познавам колегите, не познавам преподавателите. Познавам само вас. Сигурно е самотен. Добре, останете с мен. Ще изчакаме Асен, а после ще ви покажа университет. Наистина ли? Разбира се. Университет. Преподавател. Студент. Колеги. Запомнете. Добър ден. Здравейте. Довиждане. Имате ли брати и сестри? Да, имам един брат и една сестра. Как се казват? Брат ми се казва Иван, а сестра ми се казва Мария. Какво работят? Той е зъболекар, а тя е актриса. Чудесно. Ние сме две деца, аз и брат ми. Той работи ли? Не, ние сме студенти. Родителите ни работят, а ние учим. Имаме и куче. Куче? Голямо ли? Не, то е малко, но е много умно. Вие обичате ли кучета? Аз... Ясно, разбирам. Страх ви е. Не, аз... Добре.
Ще отида на перона. Можете да ме изчакате тук. Добре. Единствено число. Първо лице. Аз съм. Второ лице. Ти си. Трето лице. Той е. Тя е. То е. Множествено число. Първо лице. Ние сме. Второ лице. Вие сте. Трето лице. Те са. А вие откъде сте? От София. Вие откъде сте? От София ли сте? Не, аз съм от Пловдив. Вие студенти ли сте? Да, ще уча в университет. Чудесно. Какво правите? Мечтаете ли? Да. Не. Освен го няма. Ще чакате ли още? Не. Да тръгваме тогава. Брат ми има 3 приятели. Те са колеги. Те ли са от София и често пътуват? А какво правите вие през свободното време? Обичате ли пътуването? Да, често ходи с приятели извън София. Ходим на Витоша. Знаеш ли, предлагам ти да си говорим на ти. Чудесно. Вие гладна ли сте? Искам да кажа, ти гладна ли си? Искаш ли пица? Не, благодаря. Аз черпя. Си много богат. Не съм. Но ще стана. Ще уча, ще работя и ще успея. Ти си страхотно момче. Обърнете внимание. Когато разговаряме с непознат човек и искаме да бъдем учтиви, използваме формите «Вие сте» вместо «Ти си». Ти богат ли си? Ти гладна ли си? Но вие откъде сте? Вие студент ли сте? Те са. Те са колеги. Те не са от София. Когато изразява учтивост, личното местоимение «Вие» се пише с главна буква. Къде ходите вие? Но къде живеете вие? Какво правите вие? Аз съм от Пловдив. Тук нямам приятели. Не познавам колегите, не познавам преподавателите. Познавам само вас. Ти си страхотно момче. И смехът ти е прекрасен. А сега опитайте сами. Използвайте правилната форма на глагола «съм». Аз съм от Пловдив. Ти си страхотно момче. Откъде са приятелите на брат? И 3 са от Варна. Стигнахме. Тук няма университет. Тук има спирка на трамвай. Качваш се на трамвай и стигаш до университет. А ти няма ли да дойдеш с мен? Не, съжалявам. Имам среща с моя приятел. Приятел? Да. Разбирам. Ние сме приятели. Те са от Варна. Днес не е най-щастливият ден. Иво, какво правиш? Ти си влюбен. Това е само една непозната. Тя е едно обикновено момиче. Дори не е хубава. Да, не е хубава. И не е мила. Дава обещания и не ги спазва. Тя не ме интересува. Иво! До скоро! Ще се видим в университета. Ти си страхотно момче. В този епизод видяхте как се казвате. Казвам се Надя. Приятно ми е. Приятно ми е да се запознаем.
Радвам се да се запозная с вас. Откъде сте? Къде живеете? Аз съм от Пловдив. Вие каква сте? Аз съм студентка. Какво следвате? Ние сме колеги.